Следва песента от много отдалеч на Михаил Белчев. Тази творба носи онова особено усещане за пътуване през спомени, разстояния и времена. Музика, която дохосва тихо и остава дълго след последния тон. С дълбоко уважение се спомняме за големия Михаил Белчев, български музикант и поет, чието творчество става живо и ще продължи да бъде обичано и занапред. Солисти са Олга Василенко-Коева и Бранимир Христов. От много отдалеч ще идвам винаги, докато мога, но някой ден краката ми щом не издържат, ще допълзя на лакти и колене, за да ти кажа, че на този свят обичам само те. Ще пълзя на лакти и колене, за да ти кажа, че на този свят обичам само те. От много отдалеч ще пея винаги, докато мога, но някой ден, щом моя глас не издържи, ще изпратя слави вместо мене, за да ти кажа, че на този свят обичам само те. Аз ще изпратя слави вместо мене, за да ти кажа, че на този свят обичам само те. Отдалеч ще бъда винаги, докато мога, но някой ден сърцето ми щом се взриви, ще ви пригърна с другия до тебе, за да ти кажа, че на този свят съм имал много малко време. Съм имал много малко време. От много отдалеч ще пея винаги, докато мога, но някой ден, щом моя глас не издържи, аз ще изпратя слави вместо мене, за да ти кажа, че на този свят обичам само те. Аз ще изпратя слави вместо мене, за да ти кажа, че на този свят обичам само те. Обичам само те. Може ли да кажа няколко думи? Искам да благодаря от сърце за това, че бях поканена, бях приета много топло в този оркестър, понеже аз съм само една година в този оркестър. Благодаря за доверие и за мен голяма чест да съм с вас, колеги.